Здравейте! Казвам се Гергана Радович и съм холистичен терапевт, преподавател по ТЕС и мастър титап треньор. В това кратко видео ще ви покажа кои са основните точки на потупване при ТЕС. Започваме от страничната част на ръката, без значение дали използваме дясната или лявата ръка. Това е меката странична част на дънта, която наричаме още карата точка. Използваме тази точка, за да, така да се каже, постановим проблема. За пример ще използвам един банален проблем, да кажем имам главоболи. Потупваме с няколко пръста и споделяме проблема си. Въпреки че имам главоболи, аз избирам да се приема такава каквато съм. Въпреки че главата ме боли доста силно в момента, аз избирам да се приема такава каквато съм. Въпреки това главоболие, което имам в момента, аз избирам да се приема и обичам такава каквато съм. И след това започваме да потупваме върху точките, използвайки напомнящи фрази, напомнящи за проблема. Първата точка се намира на върха на главата. Потупваме, виждате, с няколко пръста. Имам главоболие. В началото на веждите. Отдясно, отляво, без значение. Потупваме леко. Имам главоболие. Отстрани на окото. Точките са симетрични. Имам главоболие. Под окото, върху коста. Имам главоболие. Под носа. Имам главоболие. На брадичката. Имам главоболие. Точно под ключицата, малко встрани, потупваме. Имам главоболие. Тези точки са симетрични от двете страни. Следващата точка се намира на 4 пръста под мишницата. Имам главоболие отясно и, разбира се, отляво. Последните 5 точки се намират в основата на всеки нокът, като поставите дланта към себе си от горната част. В основата на нокътя на палеца. Имам главоболие. В основата на нокътя на показалеца. Имам главоболие. В основата на нокътя на средния пръст. Имам главоболие. В основата на нокътя на безимение. Имам главоболие. Ситуацията при безимения пръст е малко особена. Може да потупвате отгоре, а може да потупвате отдолу. Без значение. И последно на котрето. Имам главоболие. Това представляваше един рунд потупвания. За да довърша практиката, ще го повторя още веднъж. Мислете върху проблема и използвайте фрази, които така описват проблема най-добре. Да кажем, боли ме главата. Боли ме главата точно над веждите. Все едно някой ме е стегнал, сменги ме. Много ме боли главата. Боли ме повече от лявата страна. Боли ме главата над веждите. Много ми тежи. Това главоболие, което ме измъчва. Имам главоболие. Боли ме главата. Чувствам се зле. Защото ме боли главата. Имам ужасно главоболие. Продължете да потупвате така, докато главоболието отмине или усетите как главата започва да ви отпуска. Вдишайте дълбоко. Издишайте. Вдишайте отново. Издишайте. Гледайте се за момент в себе си и оценете от 0 до 10 колко силно е това главоболие. Ако е под 3, можете да спрете да потупвате. Ако още е над 3, 4, дори 5, можете да продължите да потупвате по този начин, докато отшуми, или може да се върнете към практиката малко по-късно. Аз съм Гергана Радович, пожелавам ви прекрасен ден!